Стате! Семейството на Фарук е основният доставчик на heroin. Bir haftaya varmaz. Andonov öteye göçmüş olur. Турци, шиптери, араби. Турци са. Хасан, нещо говори ли ти? Джаро много скоро ще се върне в България по море. Кой доставя магическото хапче на дилърите им? Гущера. Много предатели, брат. Горе място, полиция! Казва си Бирхан. Със сигурност трябва да знае кой е Хасан. Улицата има нужда от нов бос. Скоро това ще стане. Играта загробява. Дочух за пропукване в отношенията ти с Андонов. Рамаздан Белги създаран бirileri var. Change your plan, gentlemen. Без това ми вярваш. Защото ме лъжеш. Ти за кого работиш? За Иво Андонов или за полицията? Само чорта да Иво Андонов бизе саваш или анам пешинде. Съмнява се точно Иво Андонов да готви в подвижна лаборатория. Faruk saçmalıkları artık tahammülü olmadığını aktarmamı söyledi. Това е фарс! Фарс! Това е само началото. Hatta teşkilata saldırın. Kurduğu bütün mekanlar birer birer gözünün önünde yok olsun. Искам Джаро Росен. Няма да ти дам Джаро. Имам нужда от помощ. Арестуван сте за предумишлено убийство. Заповядайте. Не бях аз, Бобе. Не бях аз. Убих Петър Тоджаров, защото е престъпник. Имам човек в организацията на Фарук. Ерол Метин. Bu yol bitmeyecek galiba. Ne için gidiyor musun? Caro arkamızdan işler çevirmiş. Eminle. İşte o yüzden gidiyoruz. Arkamızdan ne işler çevirdiğini anlatacaklar.
Министър Томов. Министър Томов, добър ден. Той е глух или е невъзпитан? Здравейте, много съжалявам, но масата е резервирана. Аз вече седнах. Разбирам ви, но нашите клиенти са избрали точно тази маса. Седна на тая става, бе. Но те всичките са резервирани. Виж сега, нещо много се разприказвахме. Искам да ми донесеш менюто. Едно хубаво, чисто двойно кафе. С петема. А вие в коя кухня се бяхте? Къде ми е кафето, бе? Аз... Казаха ми да не го... Кой ти каза, бе? Той къде ти го каза? След 6 месеца му изтича мандата. Малко ето в фондове, ще лапне нека обществена поръчка и се прибира на село. Аз съм тук, никъде няма да мърдам. Ще купя този ресторант и ще ми работиш до живот, разбра ли? Сега, искам с една хубава усмивка да ми донесеш едно хубаво кафе. Нали запомни какво? Казвай. Всичко пропада, нашия Авер е мъртъв. Какво става днеска, бе? Пак иска да те чуе. Yes. Yes, I understand. Okay. Okay. Кой го е убил? Има ли шанс да си довършим нещата? Никакъв. Трябва да направим нещо. Трябва да почнем да работим с някакви нормални престъпници. Писна ми от македонски, сръбски, гръцки и турски тапанари. Балканите са кенеф. Факт, пълно е с буклуци. Ти не си по-различен. Каза, че се чувствал като на станцията в Китен. Абе, ти каза ли му, че Бенешев пак е станал шеф на БОП, а?
Гледам да не го занимавам с работа. Така. Бях при Бенишев. Предложи ми да поема отдела. Браво, бе, Зарев. Честито. Отказах. Как така? Ти си най-старши. Не мога. Застанах в съда срещу Попов. Всички ще кажат, че е било за да се издигна. Никой няма да си го помисли, бе, Зарев, това. Просто не е редно. Виж какво, ще ни спуснат някой тъпанар. Добър ден, господин Бенишев. Прегледах ви работата и виждам, че цикли. Отгоре искат резултати. След половин час съм на среща с главния секретар да му представя новия ви началник. Христоф, ела в кабинета. Честито. Имаме си нов шеф. Колега, ново момче. Teşekkürler. İyi yolculuk.
Откъде имаш номер? От Попов? Аз се извиках. Шинге съм. Добре удръж. Как е, Попов? Държи се в ареста. От 2 месеца чака някой ми се обади. Мислех се махам вече. Нямаше го направиш. Не си такъв. Чел си ми досието? Четох. На теб явно не ти се живее. Мога да дам показания срещу куката. За убийството на Барден. Забрави, че си бил там. Ще гледам да потуля нещата. Не мога да се върна в Турция, търсят ме. Ще работиш тук. С мен. А ти си? Извинявай. Мартин Христов. Познавам нещата отвътре. И аз бях под прикритие. Попов ли те внима? Аз си мислех, че съм единствени. И аз така си мислих. Това ще е целта. Иво Андонов. Ай, ставай. Сега ще дойде адвокат. Адвокат Топалов, много ми е приятно. Оставаме, хубавец. Паднах по стълбите. Много ритат тия стълби. Взех да се тревожа. Не искаш да се чуваме, да не си сърдит нещо. Трябваше ми малко тишина. И получи ли? Ще направя някоя беля тук. Ще отрепам някой. Аре да излизаш вече. Аре. Но няма как да стане. Взеха ми натривки, имам барут по ръцете. Ти нали предишния ден ходи да стреляш, сигурно от това? Не съм. Я пак си помисли. Ти от малък обичаш да стреляш, 3 пъти седмично стреляш. Сега като каза, се сетих. Верно, че ходих на стрелбище. Сигурно съм забрал от чока. В дървеница. Именно. Да не изкарат някое видео. Не вярвам, скоро имало токов удар. Всичко изчезнало. Кой? Става да пречиш на един скулптор. На един кой? Ти па си много убав, бе. Манекенче. Старши, ела за малко тук, бе. Я иди там в стаята, имам една кутия цигари. Донеси ми, че съм много уморен, бе, брат. Моля ви, пуснете. Айде бе, човек. Виж, че колегата е лабилен. Трепери му ръката. Ще стане някой инцидент. Ай, че почва ми стана скучно. Виж, скучно му е. А като му е скучно, обича да стреля. Какво каза шефът? Да го застреляме или само да го раним в главата? Добре. Ще ви дам. Моля ви. Спри се! Ще даде записите. Разбрах, не съм глух. Пенсионер, не си не виждал тук. И не забравяй, на 16 октомври Росен Гацов е идвал да стреля. И на 22 ще си вземеш пенсията.
Изглежда читав. Ерол. Без тебе ще е доста трудно. Не знам какво прави Иво. Колко те е в ареста. Канала на Фаруки е прецакан. Не знам как да го внедря. Ерол е свидетел на убийство на Бардем. Попов? Чуваш ли ме? Да, слушам. Дай ми някакъв съвет, как да действам. Мислиш ли, че трябва да подам жалба? Срещу хигиената в ареста. Това ли те вълнува в момента? Всички не хаят. Включително и ти. Гледай какво е. Сега може ли най-накрая да си измия ръцете? Моя брат, малкото гущерче и твоя баща, Бог да ги прости и двамата, работеха заедно по ни проекти. И баща ти дължи на брат ми много пари. Разбираш ли? Искам компенсация. Ти ще ми я дадеш.
Останалата сама да мислиш как. Имаш седмица време. Разбира се. Готини снимки. Аре, бе, Зарев, умрехме от глад, бе. Тодоров, не ми давай зор, а отиде да разчистваш, че ще слагаме още едно бюро. Какво? Ти не им ли каза? Имаме нов колега. Какъв колега? Криминален психолог. Не просто криминален психолог, а криминален психолог жена. Яна Танева. Оле, бе. Жена? Ти нали си ги виждал тези жени в школата? За какво ми е? Скивайте сега, пичове. Яна Танева. Госпожо Танева, ние наистина имаме много голяма нужда от вас, особено Киров. Има нужда перфектно да се изкара с вас. Тодоров. Яна Танева. Здравейте. Това са хората от екипа. Киров, Зарев и, както стана ясно, таланта Тодоров. Ако имаш въпроси, по-късно. Сега сме доста заети. Извинявай, може ли за момент? Кажи, че бързам. Кой от вас ще ме въведе в обстановката? Яна, виж, ние се занимаваме с сериозна работа. Сериозна полицейска работа. Разбирам. Мъжка работа. Само че аз не съм тук, за да си вея поличката. Идвам от стаж в школата на ФБР в Унгария. Добра съм в изготвянето на психопрофили. Наистина мога да ви помогна. Всъщност да, наистина можеш да помогнеш. Виждам, намерила си кафе-машината. Още с найлоните. Подарък за излизането. Ти ли поръчало не ме прибия? Ти ли беше, бе, манекенче? Аз да. Това най-мъдрото нещо, което някой някога е правил за мене. Беше се объркал, трябваше някой да ти плесне два шамара. Ти по-висок ли си станал? Или аз смалявам? Много такива май не е курт. Багажа къл как е? Автоматично. Много по-голямо, много по-шикозно и много по-оборотно, естествено. Това всичко наши ли е, бе? Наше, Росене, наше! Ама построихме го или го гепихме оттам? Това е София, това е Ники. Ако нещо ти липсва,
Тес! За новото място. Чух за Фарук. Какво правим с бизнеса? Превзехме улицата, сега се качваме да играем във Висшата лига. Висшата лига? Аз какво ще работя в Висшата лига, бе, брат? Селекционер, Росене. Трябва да освежим отбора. София, дай цялата бутилка, Матович. Глупостите си като куката. Глупостите си като куката. Глупостите си като куката. Като куката, като куката. Еро! Какво става? Имам среща с Иво. Знам. Често си мисля за теб. Но това не случи. Не се сещам за никакъв случай. Иво те чака. Не работим, няма кой ти налея. Казвай. Имам оферта за теб. Мога да свържа с едни хора да предлагат от същата стока. Бях партньори на Фарук. Сега си търсят пазар. Цената? Изгодна. Добре звучи. Има само едно нещо, което не ми е ясно. Ти що си жив? Моля? Беше му дясната ръка, мъкнащата навсякъде със себе си. Как така не беше в колата? Бях по работа. Продължавай да си я вършиш тази работа. Що го отряза? Не ме кефи нещо. Той е свидетел, брат. Не ме е издал. Като не те е издал, да беше му налял едно питие. Ако се откажеш от показанията си, ще ми е много по-лесно. Можем да пледираме, че си бил в състояние на силен шок по време на признанията си. Че си бил на медикаменти. Мартин каза, че не се справят без теб. Какво правиш? Мръсно е. Ще ти дадат 20 години. 20.
Ако сега не направим нещо, след това ще е много трудно. Да не кажа невъзможно. Може ли да те помоля нещо? Можеш ли да ми донесеш? Би ли ми донесла мокри кърпи от тези дезинфекциращите? Тук хигиената е ужасна. Или поне по-малки спирт. Разбира се. Nice to meet you. Nice to meet you. Maurice Zavali. Ivan Donov, please. I read your proposal. There's a lot of money to be made from agricultural funds nowadays. Indeed. Whiskey, sir? Well, thanks. Of course, especially with your help. I like the idea. It's well developed. There's only one problem that bothers me. You. I've done some research, and I'm sorry, but I cannot do business with you. All of my contacts have been developed with extreme difficulty, and I cannot afford to lose any of them. My business is not on your level. No one will be aware of my participation. And we'll find clean companies, and your share will be big enough. Money cannot fix a bad reputation. Good luck. Чому си дигаш телефона? Изключаме звука. Що изключен? Ти проверяваш ли ме? Да не те тресе параноя. Не, просто те търся, за да разбери да си тука. Ти не дигаш. Аз през цялото време бях тук, долу в сепарето. Не съм мърдал никъде. Тебе не съм те питал, разбра ли? Реших вече да те очиста. Защо? Знаеш защо? Кога? Днеска няма да е. Шегувам се, спокойно. Или па не се шегувам. Не знам. Айде изчезвайте. Нещо разбра ли? Истина е. Има такава пратка. Хероин, останала от Джар. В момента се опитва да я шитне. Защо не пробваш хората на реброто? Окей. Вземи се обръсни, какво ти става? Не се ли сещаш? Рекламата за плажно масло. Май се сещам. Момичето, дето скача в басейна. Това съм аз. Да, ами супер, много добре скачаш. По-бански ли беше? А ти? С какво се занимаваш? Аз шпионирам едни хора. И се правя, че си говоря с теб. Много си забавен. Добре, нека аз запозная. Мисля, че си продуцент.
Как позна? Познавам ги. Извинявай, само една секунда. Един приятел да видя. Търсят сток. Какво? Не знам, но чух името и на Джаро. От 3 дена обикалят и разпитват. Значи трябва да намерим преди тях и да им я предложиш. Между другото, назначиха ме на място на Попов. Честито, как е той? Ще се оправи. От нас зависи да го върнем. $30 кила са, брат. Дават ги на половин цена. Продавач е още анонимен. Че какво правиме тук, бе, брат? Имам чувство, че всеки момент ще влезе министър-председател да ми се скара. Извинявайте. Какво се извиняваш, пе ти, бе? Аз го раздях. Не ти ли вкус? Не знам, че все едно. Виждам, какво става? Мислех, че като приключа с турците, ще си стъпя на краката. А то става по-зле, брат. Ще мине. Мислиш? Да. Господин, всичко наред ли е с ястието ви? Човек, остави ни да си кажем 2 приказки, бе. Накрая ще станеш, ще играе един стоп в функционата. Изчезвай, пингвини. Сметката, ако може. Сериозно, брат. Каква работа имаме тук? Сменяме бизнеса и съответно сменяме и стила. Яраш. Хо-хо, Сашо! Кога си дойде, бе? Преди година. Как е? С хазарта какво става? Не се занимава вече с тия глупости. С какво се занимаваш? Да. Оглядам се заместник министъра. Уреждаме лицензии, прокарваме закони. Такива работи. Произвеждам хапчета пич. Легални. Имам огромен завод. Изнасям за целия свят. Браво, браво. А ти още ли се занимаваш с твоите неща? Не. Аз отдавна не се занимавам с глупости. Започваме един нов бизнес с колегата тук. И ти искаш първа класа, И аз се обади. Може да измислим нещо. Сега си мисля 2 неща. Или до сега ме обсъждахте, или Тодоров пак се е казал от някои от тъпите вицове. Опитваме се да работим по акция за султаните, която е строго секретна. Но Танева иска да ни свети. Така. Чували ли сте думичката полова дискриминация? А думичката жалба? Говори ли ви нещо? Киров, дай делото Бардем. Искам да прочетеш цялото разследване, да го анализираш, да изготвиш психопрофили и ако след всичко това все още ти се работи, ще включим в сериозната работа. Сега поне може да се усмихнеш, нали? Мои хора са засекли някакви, които предлагат хероин на много ниска цена.
Мислиш, че това е нашата пратка? Може би. Един от тях е работил за Джаро. Кога го развързват? След 4 дни. Мястото ще е ясно в последния момент. Ние ще го знаем място. Да. Мисля, че е време да отидеш при Иво. Смисля на хубава при Иво, той да ме потърси. Да пуснем слух, че знам нещо, нали по-добре? Става. Извинявай, ще купа ново. Айде, изчезвай. Какво става, Близанка? Жив ли си? Защо да не съм жив? Питвам само. Ти за това, дето Ивака ме базика? Разбрах кой е в час с пратката. Ерол. Сигурен ли си? На 100%. Кука, кажи ни, Ивака, че аз, нали... Чакай, ма, все. Ще се обава после. Аз? Зелена, наляво сме. Ще направим едно кръгче. Чух, че знаеш нещо, което ми е много важно. Не те разбирам. Да не си разваляме вечерта, става ли? Колете от Джаро. Значи разбираш. Знам, че ще има сделка. Дай да направим още едно кръгче. И този колект, що да не го прихванеме? И всеки да получи заслуженото. Що да го правя с тебе? Защото си умно момче и гледаш на нещата в перспектива за това. Ще остана ли доволен? Много. Под доволен разбирам половината. Половината на половината. Става. Сте ме където ти е удобно. Викаш се. Търсиме бус с лого на веселата фермерка. Борса за плодове и зеленчуци. Ето го. Сега ще изтъжния веселата фермерка. А момчета, ви питаме една работа. Дига ръцете! Дига ръцете! Дига горе! Ръцете!
чорите, хайде. Дай. Сложи го в багажника, после ще го видим. Пак сте чувате, бе! Точно за вас се връщаме, бе! Мотоциклетист! Тия зелки, какво ги правим сега? Конфискуваме ли? Бе, беше сезон да напълним каците, ама не. Престрелката е започнала на борсата. Има следи от кръв, трупове няма, само гилзи. По буса също има следи от кръв. Явно и там има простреля. Кучетата надушиха наркотици. След такава престрелка е ясно, че става дума за наркотици. Той е бирен фъстък. Май не е оставен случайно, а? Проверете на кого е буса и го викнете на разпит. Искам да знам всичко за веселата фермерка. Също искам и записите от камерите на входа на борсата. А за бирения фъстък Тодор ще донесе каса бира. Пак осъмнахме. Абе, вие нямате ли си личен живот? Направила съм анализ на престъплението, изготвила съм психопрофил на извършителя, прочела съм всички показания и съм се запознала подробно с списъка с хората за разпит. Кога успя? Не съм си лягала. Виж, вече си имаш сродна душа. Искам да проведа разпит с основния заподозрян. Мога да го накарам да говори. Айде, чао. И? Вътре съм. Почерпи се. Как е този рол? Става ли за нещо? Става. Даже много. Но чак да дела с него не става. Искам да го приключиш. Здравей, Ния. Аз съм баща ти.